Сега започвам разговора с ресорния заместник-кмет Иван Хасотирова на община Стара Загора, за да проверим какви са мерките, които взима община Стара Загора предвид на променящата се ситуация, предвид на грипната ваканция, която продължава до края на седмицата, предвид на регистрираните нови случаи с коронавирус в България. Всеки ден, както си говорихме преди това с доктор Таня Перчемлиева от РЗИ, както се казва, не ден с ден, а час с час не си прилича. Но все пак да кажем какви са мерките. Започваме от детските градини и яслите, защото много въпроси на родители има свързани с тях. Първо, защо продължават да функционират? Такъв въпрос имаше. Аз опитах да вникна в логиката му, не успях, но все пак трябва да го кажете вие. Да, добро утро или добър ден вече. Ситуацията е много динамична. Бих искала с добрия тон и тази свежа нотка, която внесе Огнян Драганов, и ние така да продължим. Децата в детските заведения приемат в последните дни намалява и някъде по-малко от 50% са присъстващите. Това е обяснимо, родителите са много притеснени, но да се затворят детските заведения би нанесло, ако се наложи като необходимост, естествено, че ще го направим. В момента обаче не предприемаме такива действия, защото все пак родителите работят и няма на кого да оставят тези деца. Така че и няма и така, не се налага в този момент. По-важното е контрола, който се извършва с дезинфекцията, с и контрола и от самите родители. Има и много въпроси как се извършва филтъра. Вчера и днес съм определила колегите, които трябва да преминат по всички детски заведения, за да видят как се случва това. Колегите от община Стара Загора Да, имате колегите, предвид. които са в отдел образование, здравеопазване и социални дейности. Естествено, че филтъра се извършва. Работещите в детските заведения са много отговорни. От директора до целия персонал и медицинските деца съответно. Тук искам да благодаря и на родителите, защото родителите, които водят децата си, се отнасят с много голяма отговорност в повечето случаи. В детските градини децата почти, една голяма част, не почти всички, но една голяма част са отвеждани от родителите с термометър. Това е индивидуалният термометър, е най-доброто средство, защото то пести и време и при влизането се доказва пред медицинското лице и пред учителите какво е състоянието на детето. Ако На има всяко дете се температура, мери температурата, разбирам, с би всеки с трябвало, индивидуален да. термометър. Най-добре е с индивидуален термометър. А това Има не такива. забавя ли много приема сутрин? Затова помощта на родителите е много ценна, защото те идват в готовност да покажат какво е състоянието. В момента може да се случи, но разбирате, че като се случи една голяма опашка от Точно за родителя, не това, да. може. Освен това, препоръката е да ограничим Контактите влизането на с... родителите вътре в самите помещения, колкото се може някъде от където е възможно, са изнесени буквално на прага, така че родителите са ни много в помощ и И това на е вас да задам съвместно. въпроса, възможно ли да се осигурят дистанционен термометър за всяка една от детските градини, защото става по-бързо измерването? Да, но то не винаги е много точно това измерване с дистанционен термометър. Има няколко от градините такива, но родителите предпочитат тяхното индивидуално обслужване, което е по-истинско, знаете, старите термометри. Аз няма да навлизам в Добре, да, разбираме за какво проблематиката, говорите. защото да. Но Тоест, това, мерят се термометрите, вие да, контролирате меренето. Въпросът е колко време отнема това меренето, да няма да няма струпване, изнервене, децата да, в... тръгват, някои от родителите, които работят извън Стара Загора, някои от децата биват отвеждани още в 6:30, 7 без 15. Обикновено струпването е около 8:30. В момента нещата са така спокойни, бих казала, въпреки притесненията на родителите. Пак казвам, това е обяснимо. Ако има такава динамика в ситуацията, съответно по-важното е почистването и проветряването. Доктор Перчемлиева сигурно е говорила за това. Абсолютно, да. Ние непрекъснато изпращаме Има ли достатъчно разтвори, дезинфектанти, всичко, всичко има, маски течни има, сапуни? да. Разбрахме, че има проблем с маските за С детските маските има градини. проблем за детските градини. Мере се тук също подготвят маски. Има една доставка на маски. Днес сутринта трябваше да минат една голяма част от отговорните лица в съответните заведения, за да получат такива.
Какво значи отговорните лица? И представител на съответното детско заведение, там където има недостиг, да ги вземат от МРСФ. Не от МРСФ, от доктор Тодорова, тя осигурила известна доставка. Защото не са само детските заведения, разбира се, те са най-уязвимите. Колко има ли изчисление и подготовка, колко маски са необходими за детски заведения, за социални домове и за всички, точно, които работят на гише? Всички тези, които съобщават какви са необходимостите, дава съм им контакт с Таня Славова, директора на МРСФ, още от преди 10 дни, когато се състоя първата среща на координационния щаб при областната управителка. Тя има готовност да предостави маски, има други, които са доставени от в национален мащаб, така че мисля, че нямаме проблем в този момент. В този момент имате проблем, въпросът е да го решите. Въпросът е решен в този момент. Добре, нямаме защото проблем с недостиг. Доктор Перчевлиева друго каза, че въпросът на дни е да се попълнят всички липси по отношение на маските. Вероятно ще се наложи това, но по отношение на детските заведения това е осигурено. Добре. По-голям е проблема в социалните заведения. Там също нещата са много критични, защото знаете, че възрастовата група на тези обитатели е много висока и най-рисковата. Затова тук искам да помоля и представителите на пенсионерските клубове за събирания. Вчера с всички информационни потоци, една и съща е темата най-вече, която присъства. В един от пенсионерските клубове за днес в ранен час беха организирали едно събиране с определена тема, около 50 човека. Всички сме контактуващи и възприемащи информацията в медийното пространство. Трябва да бъдем отговорни. Повече дисциплина, каза доктор Перчевлиева. Абсолютно. Повече дисциплината абсолютно необходима. И повече... Може би трябва да кажем и за директорите на училища. Да, но понеже започна с пример, да довърша. Ние всички трябва да бъдем отговорни и да знаем, че тази отговорност не касае само нас и нашите близки и нашето семейство. Тя трябва да бъде и споделена отговорност към цялото ни общество, защото от това зависи как ще излезем от тази криза. Всеки един зависи общественото здраве. Абсолютно. Така е в тази така, ситуация. Така че всички трябва, не бива да изпадаме в паника, безспорно имаме притеснение. Така, училищата, вчера беше също малко напрегната ситуацията, след обеда да се вземе решение, защото заповедта трябваше да излезе от регионалната инспекция тук, а не от Министерството на образованието. Всъщност, регионалната инспекция препоръчва. Не, заповедта трябваше да бъде от РЗИ и Стара Загора. От регионалните структури, защото това е решението на национално ниво. В крайна сметка това се случи някъде, мисля, че около 4. Инспектората би трябвало да се произнесе. РЗИ трябваше да подготви заповедта, да я поднесе в инспектората. Тя се съгласува с Министерството, тъй като това вече е решение на местно ниво, в зависимост от заболеваемостта. След което веднага заповедта беше оповестена, разпратена до съответните ръководства на училищата. Естествено, че учениците са доволни. На училищата също сме изпратили в най-смилаем вид, извинявайте за определението, но в конкретно 7-8 точки, какво точно трябва да се прави. Какво кажете? Просто филтъра, който трябва да бъде. И в училищата ли трябва да има филтър? И в училищата. Какво означава това? Това означава, че медицинското лице, учителите, които влизат в първите часове, трябва да съобщят, ако има деца, които са в неразположение, кашлят, кихат и прочее, това може да се види. Но най-важно е хигиенизирането, което трябва да се случва няколко пъти и проветряването на помещенията. Просто кой ще го прави в училищата? В училищата, естествено, че има отговорния персонал, който трябва да бъде. Директор е този, който трябва да контролира. Медицинските лица и фелшерите, които работят в училищата. И мисля, че всички учители, които са в съответното учебно заведение, са достатъчно отговорни, за да проверяват. Имаме класни ръководители сега. Пак казвам, колко пъти на ден сте разпоредили дезинфекция? 3 пъти минимум в училищата, в детските заведения 4 пъти. И това проверяваме. Има дали ли дезинфектанти и препарати за училища? Пак казвам, за този момент има. Проблема е, може би, съм сигурна, че има проблеми с топлата вода в училищата, не навсякъде, особено в помещенията за столово хранене, липсва топла вода. Там с такива временни бойлерчета би трябвало да се реши въпроса. Надявам се директорите на училищата в тези 2 оставащи дни, до 4 всъщност с почивните, до започването на учебните занятия, ако това се случи от понеделник, да организират тази възможност. Там, където не е възможно да се осигури
топла вода, би трябвало да се търси някакво друго решение. Аз не мога да преценя какво да бъде това. Дезинфектанти, например? Дезинфектантите навсякъде. Дезинфектанти. Във всички училища има ли дезинфектанти? Да, има достатъчно, това е проверено. Има ли апарати за дезинфектанти? Има диспенсери, има за диспенсер. За дезинфектанти. Във всяко училище казвате, че има. Така. Да, топла вода, разбрахме, че има топлата проблем. Топлата вода в някои помещения сапуни няма в туалетните. Сапуни трябва да има. Много е важно децата да знаят, че те самите. Това тук вече е отговорността на родителите също има да ли, знаят как да питам, се пият. Всяко училище. Училището всяко училище отговаря, трябва да, сега, да отговаря. За всяко училище от директора отговаря и това трябва да се случи. Той човек е отговорното лице, което трябва да носи. Не общината да им осигурява, а директора да си знаете, че училищата закупи. Са на делегирани бюджети, те трябва да го осигурят. Но това е нашата препоръка, която сме дали. Апел към родителите. Родителите, особено на по-големите ученици, в тези дни им обаждане от водачи на тролейбусни и обществения транспорт, че много докъсно деца след 10-11 часа се прибират и автобусите са пълни и се държат така не в голяма степен адекватно. Тези посещения, все пак родителят трябва да налага вечерния час на детето си да се прибира съответно на време. И сега виждаме какво е по улиците. Децата са навън, те общуват помежду си, особено тези начина на поздравяване да помежду да. Им. Да. Също трябва да бъде внушен от родителите как да се случва всичко това. Хубаво е да бъдат на открито, но контактуването помежду им да бъде доста съобразено с ситуацията. Добре, минаваме към социалните домове. Социалните домове са много уязвима категория. Още в неделя след обед да се наложи да направим един разговор с директорите на социалните домове, с социалния патронаж. Ето днеска Гирган Тодорова трябваше и тя да мине да вземе липсващите маски за социалния патронаж. Те не са липсващи, те не беха в достатъчни количества. Колегите са достатъчно грамотни, отговорни, за да се справят, но там наистина са най-уязвими и настояването да няма никакъв достъп на външни лица, всякакви посещения да бъде спрян, това също зависи от отговорността на близките на обитателите. Трябва да има правила. Домове. Виждаме, че правилата са сложени. Да, правилата не са сложени, но виждате особено. Какво става в двата града, в които така, населението е стресирано и каква е реакцията. Затова няма нужда да реагираме със съответна агресия, но просто трябва да спазваме правилата. Тоест очаква се и социалните домове да бъдат снабдени с съответните да. Маски, препарати, дезинфекционни. Очаква се всичко. Това се проверява ежечасно, би било много пресилено да кажа. Но ежедневно се прави, да е. Ежедневно и бе повече от... И сме в постоянен контакт. Вие знаете, че кмета издаде разпореждане. Контактите с длъжностните лица в Стара Загора също да бъдат по възможност или онлайн, или телефонни, ние така провеждаме. Вие определихте онлайн приемни дни. Вчера също направих няколко разговора на тези, които трябваше да бъдат в приемния ден. Хората са достатъчно коректни, за да споделят въпроса по телефон, там където въпросът търпи отлагане, споделят, че могат да дойдат. А как ти въпроса с Центъра за обслужване на гражданите? Центъра за обслужване има определено едно помещение в общината, което днес трябва да бъде оборудвано, за да бъдат евентуално там допущани, но най-напред се осъществява контакт с съответния отдел или с съответното длъжностно лице, което по възможност слиза и прави среща с предпазната маска, разбира се. Ако е необходимо да вземе някаква кореспонденция или да даде някакъв ответ, писмен отговор на нуждаещия се. Но най-добрият начин е тези контакти да се случват по телефон или онлайн. Да, и това е препоръката и към училищата, ако се наложи да продължат по-дълго, да бъдат удължени ваканционните дни. Много е голяма част от училищата имат възможност да осъществяват контакт с учениците, да поставят задачи онлайн. Това се практикува в много училища. Сега след малко има съвещание в регионалното управление на образованието. Ще обсъдим и това. Но мисля, какво обсъждате точно? Тя темата не е точно тази, но ще се обсъди и подаването на информация, обучение онлайн, което е важно да се случва, за аз да не се губи много. Аз видях, че издателство Просвета да. Е направило подобен тип уроци, първите в България. Много от колегите имат тази възможност и го правят, но сега в тази ситуация това ще бъде много с по-голям акцент.
И пак с това ще приключа, дано всички ние да се отнасяме отговорно, за да можем, дисциплината е много важна, за да можем да спрем разпространението колкото е възможно. Сега, много въпроси свързани с това дали в културните институти трябва да има събирания, къде трябва да има събирания, има вече заповед издадена за спиране на всички събития в културни институти. И всички, които са и в сферата на образованието, дадох ви примера с другите, с пенсионерския клуб, и такива, които... много всичко, което... А пенсионерските клуби също са, да, тип те са, обществени събирания. Тип обществено, да, място, в което се събират нашите указания, и затова следим и молиме и гражданите, когато имат информация, че някъде нещо подобно се случва на неспазване на правилата, да ни сигнализират. Така разбрахме случайно за това събиране в пенсионерския клуб. Но всички срещи, провеждане на събития в библиотека Захари Княжески, в Центъра за личностно развитие, в Международни младежки център, всички навсякъде, спрени, всичко разбираме. Това е спряно. Имаше много тържества, които са насрочени, които бяха насрочени в детските заведения, с връзка с празника 8 март, във връзка с 22 март. Всичко това е спряно, нещо повече. Дори и събития, които са планирани за април месец, също в момента задържаме вниманието, като просто се задържа тяхното провеждане, организация. Тук ще напомни за франкофонския фестивал. Ние имаме две събития, Алианс Франсез казвам, имаме две събития, да, още март месец, още март месец, на 19 и 20 по повод празника на франкофонията. Така, но... тези събития ще бъдат ограничени. Те ще бъдат отложени, така отложени, разбирам. Може би за по-късен, да, период, ако до тогава ситуацията е такава. Добре, при всички случаи говоря, тези събития, да, са в библиотеката, там всички събития са отменени. Така, всичко е отменено. Всичко, да, с... и всички културни директори. Добре, последен на въпрос, каза, че само да се попитам, защото имаше такива въпроси от граждани. В общинските медицински центрове, ДКЦ-тата, защо няма диспенсери и препарати за дезинфекция? Общинските ДКЦ-та, там отговарят управителите. Това също е една подсказка, сега ще проверим какво. Те са отговорни, би трябвало те да осигурят. Те да осигурят, разбира се. Добре, не са ги осигурили, очевидно. Ми, вероятно, не знае защо са очаквали, какво са очаквали. Ние в общината, това, което трябваше да се случи, преди да бъде направена доставката на етажа с Милена Желева, онзи ден лични пари дадохме, за да се отиде веднага в понеделник да си купят диспенсери. Сега не това е най-добрият пример, но трябва да се реагира бързо. Управителите на общинските структури на здравеопазването би трябвало да са взели вече това решение. Добре. Те професионално трябва да бъдат най-ангажирани с ситуацията. Да, защото са и медицински лица повечето от тях. Благодаря за... Ако има още нещо да добавите, което сме пропуснали, но... По темата дисциплина и отговорност. Благодаря. Те вече се съвместяват. Едно съобщение, което получаваме току-що, което първо да кажа, че няма загинали, но става просто за взрив в Арсенал Мъглиш. Първоначална информация, има пострадали от взривната вълна, от изпочупени стъкла и прозорци, но няма загинали. Повтаряме, ще следим събитието, т.е. ще следим инцидента в Мъглиш през днешния ден, така че пожелаваме все пак един спокоен ден, бъдете дисциплинирани, грижете се за себе си и за околните, не всявайте паника с излишни слухове. Въобще стремете се към златната среда, да не изпадаме нито в единия, нито в другия полюс. От нас толкова за днес.